И какво става, шадълчета? В днешното видео ще играем на Грани. И ще се опитаме да минем цялата. Нали, не всичките игри. Не всичките 3 игри на Грани. А просто минем тази игра. Сега този бензин не ми трябва, понеже ще бягам от вратата. И да. Сега отиваме да отключим нещо с тази отвърка. Така тук има плейхауски. Утре е много добре. Можем да отключим направо и това. А тук какво има? Кой го е? Окей, кой го е уче? Отко са тя. Каркей. Добре, това е много добре. Абе, тая къде е беше другото? Че са къде е? О, тука! Това е много добре. Така ще убием. Сега ще убием самата. Сега идваме тука. Чакаме да дойде. A few moments later. Най-накрая дойде. Сега, влизаш вътре. Оп. Айде. Си стоиш там. Тук отключвам мобилната дъска. Сега гледаме тук горе. Granny is now go. О! Ехо, ти ще паднеш ли? Така, тук взем са тая. Тук какво има? Не се. Което в момента не ми трябва. Ще изхвърля и това. Тук. Ще взема това. Сега ще полетиме. Ей така. Бам! Бам! И сега ще купаме. Уникално. Тук какво има? Нищо. Както винаги. Знаете ли какво? Ще хвърля това на масата. Сега ако го намеря после, ще взема книгата. Ай! Мано! Ей, за малко направим маса флип. Не. И другия кой го е? И плейхаус имаме, майко. Много сме добре. Сега оставам това. Ще дойда да взема плейхауса. Така. Кой го е учито? Другият беше при гаргата. И сега ще ходя да го взема и него. Само да поставим този на мястото му. Ще ходим да вземем и другия. И случайно... Това бутнах ли го? Да. И случайно да ходиме. Довеката. Добре, аз не съм отключил това с плейхауса. Просто съм уникален. Просто съм уникален. Частта от пушката. Ще им потрябва някога. Когато ще да вземем пушката, не? Но за сега не ми трябва. Само не знам откъде ще ми изкочи като дойде. Това ще си взема това и ще се отиде, нали, да си разбие и другите ръски. Да видим там какво има. Ей тук е другия кого. Така. Не бе. Сега би трябвало да мина по средата. Не. Така. Engine part.
За какво си ми, бе, брат? Ти какво? О. Кай честно, бе, брат. Как да стане? Как да стане, бе, бе? Ето ще. О! Ти къде се коне тайна? Ехо. Ти дойдеш ли? Но аз не искам да идваш. Тук ли си, бе? Не, окей. То човек ще си го взема да те измотя по главата с него. О, това е другата грозничка. Айде, види! Се мърдам. Скандалната потия! Абе, тук имаше горе, бе. На тавана. Че не знам. Че е хубаво вира. Какво имаше горе въобще? Та грозничка. Като пълен наумник. Направо аз съм такъв голем пещерняк, който си търси дом и тази грозничка ме е приютила. Заедно с нея гъздала в канала. Така обаче не видях какво имаше горе. И дали е нещо важно? Какво е това? Сейф ключа. Аз съм поставя една е така. Те шпат! Долу. Е така. Сега се движиме. Бас, че не го видяхме. Човек ден 4. И буквално абсолютно нищо не съм направил. Съгромно. Върса някой на тавана. Не, някой на тавана. Сега. Ще ходим при баба Паяк. Сега може да се взема това. Ще ходим при газа на Грани. Оня е малкия дребния. От тук му минеме, оп. Много съм там. Да глича е така да направя напред и да клекна. Но не дадох напред, защото забравих да го дам. Защото забравих да се управлявам това за напред. Тая броня, за кого ми е? Аз не знам. Безах се да взема да шибна Грани с нея по главата. Така трябва напред. Оп. И се получава трика. Сега трябва да клекнете веднага. И да дойдем и тук. И мисля, че беше едно това. Да, едно беше. Там цифричката. Цифричката е единичка. О, то тук не дойде. Така. Хайде, дами и господа. Запишете ли какво беше, защото аз съм тъп. Това или това? Това. Къде съм, че е едно? Или пък е две? Не, едно. Аз съм тъп. Нека видим какъв е края.
Да, бе, аз съм последен ден, бе. Той петия ден е последния. Верно, че беше петия ден последния, бе. Аз забравих. Добре, хора. Отивам да се взема дъска, защото ще ми трябва. Да, ще взема... Добре, как минах през... Как минах през дъската, бе, брат? Какъв е края? О, но! Ще ме гази с нейната бричка. Не! Грани, моля те! Умолявам те, не го прави. Умолявам те! Не! Не! Но! Но, полиция! И ме уби. Този опит се представихме доста зле. Аз съм много добър на тази игра, но просто когато снимам и не ми се получава и не знам защо. И да, хората, беше от днешното видео. Надявам се ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате, праснете лайк бутона. А сега, чао от мен и до нови срещи.